За мега сцепения бърз и ефтин коинс, моля посетете fifacoinzone.com и използвате дискаунт кода PUK за 5% отстъпка. Постата има, аз съм PUK и днес ви очаква не какво да е, а пак опенинг. Приготвил съм ви 200 000 коинс и да отворим. Вижте новия Team of the Week. Кой искам от новия Team of the Week? Това е добър въпрос. Искам Карвахал. Искам... Лаказет или Гризма, ще бъде просто уникално, но 200 000 коинс и пакове от 7500, не очаквайте нещо огромно, но знаете, FIF 15 е много хубави работи се паднаха, но сега ще видим от тези 200 000 коинс какво може да ни предложи играта, да стартираме с първия пак. Няма повече време да губим, да видим какво става. Ужасна работа, но Де Йонг виждаме тук и това е... В смисъл, да, трансфер на Де Йонг, който е 700, няма. Дискардваме го и продължаваме напред. Гризман, дали Гризман ще ми донесе информ, от който мечтая? Информ Гризман, да видим. Мале, стреснах се като видях Уругвай. Добре, Кавани е добре, 85-то уверал футболист. Не е чак толкова зле. Да продължаваме напред, да видим. Да видим сега. Гризман, към моля те, братленце, искам информа ти. Ох, много ма стреска с тези аржентински, уругвайски знамена направо, викам какво стана тук, бе. Но нищо. Торе ми няма да дам на натиране и да надарени, но неориентирани. Среден в раните, време за тайните. Като кварталите, аз съм от крайните и Барбо! И Буласие! Телефона ми се пръсна, сайдон. Едино неориентирани. Среден в раните! Добре, това е много хубав пак. Защото и Барбо и Буласие могат да свършат много работа, тъй като те са някакви супер пейзаджите, а Буласие има 5-стар скил, така че двамата ги взимам. И продължаваме напред. Окей, продължаваме напред. Да видим какво ще ни донесе Лаказет. Дали Лаказет ще ни донесе информ Лаказет? Моля ти, информ Лаказет. Не. Матри. Добре, хубавото е, че до момент се падат повече рейер играчи, което е добре, не е само non-rear. Така че неочаквано добре стартирахме това пак opening с няколко гордо още отбиващи футболисти. Така, сега да видим тук какво става е тук. Но виждаме тук Мусата. Да видим какво ще донесе Меси. Ай, стрелна Меси. С Ченсни, който не спира да павка. Джонас Брадърс. Джонс продава се нещо, има супер много спешъл карти това пичага, by the way. Той е много добър. Бенфика, 1000 коинс. Ще го взема. Така. И продължаваме напред. 50 000 вече сме долу. Видим се нещо, ще успеем да ги избием. Някакъв добър футболист, някакъв информ. Кейта. Кейта, много, много, много странен. Фейс е направил това пичага. 1500. Взимаме го. Сега грамези, го. Падна с аржентинец, но Сперони, вратар. Не ми трябва Сперони. Контракт. Пак контракт. Не ми трябва такъв пак, който има само контракти. Какъв е смисъл в това? Ето го сега гледайте как Агуеро ми носи Гризман информ. Не Гризман, но е Филипе Луиш, който не е чак толкова зле. Взимаме си го. Продължаваме. Гризман, ето го Гризман. Тук очаквам нещо хубаво. Да видим. Антуан Гризман. Добре. Фернандо Торес! 1-0! Oh my god, red card for Фернандо Торес! Е, да си изкара черна... Ай! Не, не кайте нещо, взимам го, защото ме ма кефи. Взимам го, защото все пак това е Торес. Видим Меси. Тук усещам Неймар! Само Неймар ще усещам. Всеки другто не е Неймар усетих тук. Бам! Саня. Няма го вземем, то се знае, ама... Поне е Рейер 80. Кой е най-високия оверал, който ни се падна? 85 кавани ни се падна, което не е толкова зле. Видим сега тук какво става... Ужасна работа. Взимаме си тук фитнесчета, по-важните работки и другите ги... Махаме веднагически. Отново да видим. Какво ще ми предложи Алаба? Смолинг, 82 оверал, кога стана бе братленце? Бал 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 б
Локът! Добре. Да, контракта. Това е добър пак. Това е горе-долу, що го е добър пак. Сега да видим тук какво става. А искам някаква спешъл карта, бе брат, дай ми информ някакъв, какъвто и да е, бе. Мехмеди. Всеки друг не е Мехмеди. Да видим. Месец, един от последните пакове, един от предпоследните пакове, наверное, ще видим какво става тук. Оф. Гюндоган. 83 оверал, добре. Да, два пака, два три пака още, да видим тук какво става. Иниеста! Иниеста, yes! Yes, Иниеста. Най-доброто, което се падна. До момента, Кацел отива в трансфера. Трансфера листичката. И отваряме последният ни пак. Също може да съберем. Знаете ли какво? Това, ако го дискарна, може да съберем за още един. Това го дискарвам директно. И няма да ми стигна за... Ще отворим 5K. Ето така за спорта. И сега нямам клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, ако искате да наблюдате още много тия клипа, може да бъдете за мен. Аз бях Пипук. Това бяхте вие, това бяхме ние. Ако ми ние, това бях аз по-скоро. Лек ден на всички, лека вечер, когато гледате клипа. Ще се видим в следващия клип. Чао!